Сега, искам да сменя стила с един, мисля, че доста по-познат за всички вас стил, а именно зумба. Предполагам, че няма човек в залата, който да не знае какво означава това. За някои това е дори начин на живот. Но за тези, които не знаят, ще кажа, че това е една, така да се каже, смесица от различни танци. Танцувате латино, хип-хоп, бели-дейс, регетон, дори танго. И тук най-хубавото е, че не ни е нужен партньор, нали така, Юле? И също така не са ни нужни високи топчета, много по-лесно се танцува. На сцената ще поканим най-най-най усмихнатата инструкторка, не само в Русеш, но и в цяла България, един талантлив професионалист, а именно Юлия Маринова. Така ли, Юле? Нека всички, отново, които обичат да танцуват, да се включат. Също не е чак толкова трудно, колкото изглежда. Юлето ще показва, а всички зад нея ще изпълняват. Хайде, момичета!